Съвет сега. Третия опит на Столичния общински съвет да се избере председател. Припомням ви, първите два пъти сесиите минаха по един и същи начин. Четирима номинирани, които получаваха гласове, колкото са общинарите в собствените им групи. Предстои да стане ясно дали днес общинските съветници ще успеят да изберат председател. Тония Стоянович е колегата, която следи цялото заседание и ще търси развръзката на тази сюжетна линия. Дали обаче тази развръзка ще видим днес? С този въпрос отиваме сега към Тоня. Здравей! Здравейте! За трети път общинските съветници ще направят опит да изберат председател на местния парламент, като за това е необходимо кандидатът да получи 31 гласа. Васил Тързиев, кметът на София, обяви по-рано, че ако до 3 месеца не се избере председател на Столичния общински съвет, ще се наложи нов избор на общински съветници. В изминалите 2 седмици процедурата се повтори, а именно кандидатите на политическите формации, а именно на Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София Борис Бонев, на БСП Диана Тонова, на Възраждане Красимир Гълъбов и на Има такъв народ Пламен Данаилов. Вероятно днес предложенията за председатели ще бъдат същите. На балотажите на изминалите две заседания един срещу друг се изправиха Борис Бонев и Диана Тонова, като съответно огледално те получиха еднакъв брой класове 23 на 9. Ще видим днес как ще премине гласуването. Преди броени минути започна заседанието. Днес процедурата ще се повтори отново. Междувременно кметът на София обяви час и от заместник кметовете си, които трябва да стъпят в длъжност в началото на месец декември. А именно това са заместник кмет в направление социална дейност и интеграция на хора с увреждания Надежда Бачева, заместник кмет в направление зелена система и екология Надежда Бобчева, заместник кмет в направление европейски политики и международна дейност, това е Никола Бърбутов, а пък Яна Генова ще бъде заместник кмет в направление култура, образование и спорт. А ние оставаме тук на място, за да проследим третото заседание на Столичния общински съвет и поредния опит за избор на председател. Тоня, благодарим ти. Тоня Стоянович от Столична община, защото тя следи